Да, съм Здравейте хора, аз съм Бон Ли и аз днес съм Нико ще... Беге, абонирайте се. Да, ето той е тук. Виждате ли, може че... Аз го... Не, не може. Виждате новия батъл пасец на Я ще направя видео. Влезте в Discord сервера. Първо да отворим това нещо. Да видим какво ще има. Така, виждате въртица. Сега ще има най-ключ. И легендарката е Ice Wizard. Окей. О, за апгрейд за трите. Добре, получавам разни неща. Какво стана, бе? Вече съм богат, но това така... Окей, окей. Тъй, днеска ще подсъкаме на Fisherman нещо. Актуализейшн. Само два профила отварям Legendary Chest. Видим какво ще ми се падне. Също това ще трябва да засниме и аз. Бах, тя къде челенджа. Обаче сега тя ще ми наскочат. О, хуч! Какво? Кач, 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 кач! Фишлапара не е носен. Фишлапара не е носен, окей. Okay. Или бар. Не ти слапа. Фишлап. Фишлап. Ес, мам, пили! Фишлап. Запец. Финка, ти имаш твой профил, в смисъл, който ти го създал. Тъй, получих фишермена за втори път. Граплинг! Как го... Оба. Аз съм много саднат за Ice Wizard-а, защото според мен по-хубаво да ми се падне Електро или Майнер, защото Ice Wizard-а няма кейф ми много. Ама пак става. За нещо. Сега ще го оставя, може би той да ми обере. Но ма кефи, че Wall Breaker, нали, уж бият само билдинг, а бият шармена. Да, той е никак някакъв билдинг. И се смее като слабик. Because he is. Така е битка, може да се разгледаме по-подробно батъл паса, защото е доста интересно нещо. Но като цяло, аз като гледах в коментарите на това, видях много страшно много такива неща, които казват, че не искат сега сега да стане бака от тази игра. Тоест, 5 минути, да се каже. Аз си мисля, че в батъл паса, последните нещо ще е самия Fisherman, да го изключат по-рано от всичко, като е чаленджът. И на следващия чалендж, т.е. на следващия сезон, да има пак някаква така карта. Окей. Okay. Okay. Мен ме изсипаха. Имам тъй легендак са тук. Тан-тан-тан-тан-тан. Той не ме по-хвил, че. Това ще ме другия по-хвил. Окей, сега ще разгледам. Един от нашия клан вече се взе батъл паса. Окей, така, виждате. Не, един. Това са някак... Финка, какво са тия? Тоест... Че малко, това знаеш какво е тия работа? Това са заключените неща. Окей, добре, това е много яко. Това ще отключиш само ако си купиш батъл паса. Да, знам, знам. Кои често анок от демадик ли? Какво той е често човек? Той е често. Unlimited entry for Fisher event. Exclusive tower skin and more chest cards. Аз може да купя. Отварям Legendary chest на слаб профил. Ще направя пак вече. Е, поне това нещо, което ми харесва. Е, че тук има Legendary chest. Вязмоско пивата паса. Ти го купаш? Да, ми се падне нещо много. Да, ще трябва да събереш
10. Как дълго точно с теб, знаеш? Окей. Ще си игра с Goblin Cage на ръцете. Ей, това е най-скъпания текстът. Скапан. Не, не че това, което малко не ми харесва, е, че няма Fisherman Reward в Challenger. Да, yes. Може би като сега... изгледа картата. А, да, ама сега как се очаква да си взем Fisherman? Между другото, ако сте забелязали, Fisherman-а се казва Морис от трейлера. Так, рибата му каза, Морис, they don't listen us. Let's make some fish slapping. Old school fish slapping. Ей, майка ти да е бата, брега. Но моряк чук fish slap да казва. Fish slap. Гуду. Fish slap. Аз обичам да играя в Инстаграм по цял ден. Е, гати човека на Гуду. Feelings can't do not care fisherman. Yogi no kate kerua. Това, което ми харесва, че е много нереалистично, че ще мана да стои и хората да го изсипват някак. Просто буквално на място и после някакъв гиви. Граплинг. Какво? Имен със мисло. Дека ми е прекалено просто за този един мод. О, така. Това, което аз наричам Fisherman на Fishing Manager, защото точно, точно когато това е. Нали, нали някакво? Какво е в YouTube, една скоро преди евира новото нещо в това, нали, за новия бейт канал в момента казах Fisherman с манята. И някакво сега ще видях Fisherman. А оригинал Fishing Manager ти идва от Терария. Fishing Manager. Бързо е, бързо е. Ало, как чак. Кефа на... Третия? Майка бе, това ти я дико е! Аз осъзнах, че Рама Райдър има нов
има, е, изглежда по друг различен начин картичката. Покушка. Това е 4 мана. И какво ме не кажа? Преди имахме джерки мемата с бандите. Ахто е тъпно. Good old times. Мен, мен преди има кепши бандите. О, Мартен Килец. Бо, аз направо го разбивам, бе. Той маняк не аз спрямам и се налива. Как да вземеш фишермана от първия път? Пускаш електротавър. Пускаш инфернотавър. Фласт е в нашия клан. Той е и доста як. О, Дилодж. Марта Енкел. So, check it, check it. Alright. Alright, Martin, let's do this. Това беше от днескашното видео.